когато оръдията замлъкнат, настава тишина. Така беше и този път на полигон Корен, където по сценарии военнослужащите от сухопътни войски отразиха вражеско десантиране по море. Главните роли се паднаха на артилеристите от 4-ти полк Асеновград, а поддържащите на техните колеги от Ямбол, Казанлък, Пловдив, Свобода и Мусачево. В рамките на 10 дни над 580 военнослужащи и 120 единици бойна и специална техника участваха в полево лагерно обучение и тренировка по стрелба и управление на огъня на земната артилерия. Последната бяха изпробвани нови елементи. Новото в това полево обучение беше, че използвахме автоматизирана система за предаване на данните и демонстрирахме възможност за получаване на разузнавателна информация от различни източници. Оптическо разузнаване, звуково разузнаване и безпилотни летателни апарати. Системата се състои от две части, от система за управление на огъня и система за пренос на данни. Системата за управление на огъня е разработена от наши колеги, от офицери, артилеристи от 4-ти артилерийски полк и не мога да не изтъкна името на началника на отделение разузнаване, майор Веселин Антонов, който е всъщност главният разработчик на тази система. А системата за пренос на данни много ни помогна командване на сухопътните войски и заместник командира на командването, бригаден генерал Валери Цолов. Благодарение на тях ние вече имаме, така да се каже, една изградена система, автоматизирана система за управление на огъня на нашата артилерия, която споделихме и с колегите от механизираните бригади и мога да кажа, че действително нещата се получиха. Получиха се много добре. Най-малкото, защото при нас хората, артилеристите от 4-ти полк, имахме нужда от такава система, която съкращава времето за подготовка на данните за стрелба почти на 50%, което не е малко. Разбира се, ние завиждаме в кавички на нашите колеги от механизираните бригади, самоходните дивизиони в Карлово и в Стара Загора, които имат автоматизирана система за управление на огъня. Тя се нарича Вулкан. И сами видяхте преди броени минути какво се случи на полигона и как се поразяват целите, но смея да твърдя, че и ние с нашата автоматизирана система също много, много успяхме да се доближим до техните резултати. Това 10-дневно полево обучение е както всяко едно полево обучение в последните, за мен, поне 28 години. Полезно е. Много е полезно, защото това обучение е единственият ни шанс да излезем с голяма част от артилерийските формирования и да тренираме практически въпросите на местността, това, което го учим в класните кабинети. Още повече, че тази година, за мое най-голямо щастие, започнахме да работим с система за управление на огъня, която предава данните автоматично до подчинените формирования. Нещо, което го почнахме още далечната 2003-2004 година, поне за мен е много далечна. Продължавате да надграждате. Какво следва след това? Ако говорим специално за системата, искаме всичко, което го предаваме като данни, като информация, да стигне до разчетите, до които изпълняват реално огневите задачи. До там все още имаме някои неща, които да организираме. Стигнали сме към момента до щабовете на дивизиони и щабовете на, и командирите на батареи. От там надолу до разчетите трябва да стигне една информация, така че да съкратим още повече времето, за да запазим ония прословут модел от предишната армия, където беше 30 плюс 30 плюс 30, което го взе всеки един артилерист.
Тренировката по стрелба и управление на огъня на земната артилерия беше венецът на 10-дневния лагер сбор. За по-малко от час бяха изпълнени 16 задачи от артилерийски дивизион 152 мм оръдие гаубица D-20, реактивен дивизион BM-21 град от 4-ти артилерийски полк Асеновград и двата самоходни 122 мм дивизиона от Казанлък и Ямбол. В системата на тренировката и изпълнението на огневите задачи беше извършен маньовър от артилерийските формирования на реактивния дивизион на 4-ти артилерийски полк и самоходния артилерийски дивизион от 2-ра механизирана бригада. Беше използвана и системата за управление на огъня Вулкан. Двата самоходни дивизиона, които са на механизираните бригади, на 2-ра и 61-ра механизирана бригада, са снабдени с такава система за управление на огъня от 7-8 години и е използват успешно. Системата за управление на огъня Вулкан позволява да се съкрати времето за подготовка на данните за стрелба и да се изпълнят по-бързо заповеданите задачи. Комбиниране с високата маневреност на самоходните артилерийски гаубични установки се постига голяма ефективност в боя с маневър, с огън и колесен, което повишава живучестта на формированията и повишава способността им за изпълнение на поставените огни задачи. Какво характерно друго може да се каже за тази система? Системата е адекватна на останалите системи, които са на въоръжение в натовските армии. Може би иска един лек апдейт в бъдеще с по-нови софтуерни и хардуерни компоненти, които ще подобри нейната ефективност. Как работи тя? По-прости думи да го обясните. С по-прости думи, в момента в който се запусне системата, всички машини са привързани и са в единна система за управление. При извършване на марш, системата, гаубиците и машините за управление на огъня се виждат една друга на полето и когато вземат, те са готови за изпълнение задачи. Не се искват допълнителни усилия по привързване на системата, постоянно се подмина, бдетва са метеорологичната подготовка, балистичната подготовка на системата, така че всичко е в движение. И това съкращава реално времето за изпълнение на задачите. Какво би могло да попречи на добрата и работа? На добрата и работа биха могли да попречат добри за. Ние имаме такива на въоръжение стършъл, такива снаряди, които излъчват радиосигнал, който смущава работата на нашите системи. За сега не сме имали проблем с такива. За да бъде точна и бърза стрелбата на артилерията е необходимо и добро разузнаване. За него се погрижиха представителите на разузнавателните батальони от Свобода и Айстар Казанлък. Ние имахме възможността да работим заедно с колеги от разузнавателния батальон Айстар и колеги от разузнавателна група от разузнавателния батальон в Свобода, общовойсковото разузнаване, които много ни помогнаха по това надежно да засечем и да оценим характера на целите. Така че действително да, получи се една прекрасна, една много добра синхронизация и аз си мисля, че това е бъдещето. Ние трябва да вървим нататъка и да се използват абсолютно всички средства, начини и методи за разузнаване, за надежното разузнаване, достоверно разузнаване на целите. Това е наше второ участие. Миналата година взводът безпилотни летателни апарати също взе участие в тренировката на артилерията от сухопътни войски. Тази година ни е втора. Какви са целите и задачите на вашето участие? Целите, които бяха предоставени пред взвода за това конкретното учение, бяха разузнаване на терена, локализиране на целите за поразяване от артилерията, сверяване на техните координати, потвърждаване на целта, както и коригиране огънят на артилерията. Каква е спецификата на вашата работа? Нашата работа е доста специфична в нашата армия, понеже системата е едно от последните нововведения, които са внедрени на въоръжение. За работата с системата се изискват изключително бързи решения, умения по топография, умения за работа с електрониката, софтуера, с който работи нашата система, както и познания по английски език. След края на тренировката, полковник Мишев отчете постигнатото. Планираните за днешния ден огневи задачи от формированията на сухопътни войски бяха изпълнени. Демонстрираха се синхронизация на действията на формирования от различни калибри, различна далекобойност и различна скорострелност. С това се демонстрираха способности за управление единно и централизирано на всички артилерийски формирования от сухопътни войски.
Постигането на синхрон в работата между отделните формирования от сухопътни войски бе също важен елемент от 10-дневния лагер сбор. Разбира се, че са необходими много тренировки. По този начин на първо място се натренира личния състав. След това се натренираха и се натовариха техническите средства за предаване на данните и се създадаха условия за получаване на пълна картина на бойното пространство. Успяхте ли в това обучение да постигнете добър синхрон с вашите колеги от 4-ти полк? Това учение ние постигнахме добър синхрон не само с колегите от 4-ти полк, но и с колегите от 61-а бригада, с техния самоходен дивизион, тъй като си сравнихме мирниците и, където се казва, всеки един научи нещо от другия, което е много полезно за бъдещата съвместна дейност и подготовка. Успявате ли да постигнете съвместимост заедно с артилеристите, така че тяхната стрелба да бъде по-добра, по-точна и най-вече по-бърза? Това наше второ участие тази година доказа, че нашата система е съвместима и е от изключителна полза за извършването на съвместни учения заедно с артилерията.